Значи за еврозоната нищо не могат да направят българските евродепутати. Това, което те трябва да правят, като всеки един български политик, защото те са и български политици, е да правят информационна кампания. Да обясняват на хората какви са предимствата да бъдеш част от еврозоната. Започвам с нея. На всичките си срещи с хора аз виждам огромния негативизъм и притеснението на хората от еврозоната и влизането ни в еврозоната. Защото те се страхуват от нас самите. Не, те се страхуват от народопсихологията. Те казват, че 1 евро не е равно на 1,9583 лева. Защото казват, че когато днеска взимат 1600 или 2000 лева, айде 2000, че е по-лесно, а утре са 1005 или 1010 евро, това не е едно и също, защото цените смятат, заради това, че няма добри контролни системи, за това, че българската държава не е направила нищо към момента, няма да бъде от 2 лева една стока 1 евро 0,5, а ще стане 1,20, 1,40, 1,50 и това ще създаде спекула и реално техните доходи, семейни доходи, ще се намалят. Въпреки че те и до днес, когато заминават за чужбина, когато събират определени пари, ги събират в евро. Ние сме вързани за борда. Всъщност ние сме по някакъв начин част от еврозоната много отдавна. Но разликата е, че за българската икономика, която е от слабите икономики в Европа, това би било голямо предимство. Винаги примера, който ми се дава, е примерно Швеция или примера с Полша. Не можем да се сравняваме с една Полша. Там, където имаме 7-8% ръст на икономиката в последните 10 години. Една от най-силните икономики в Европа. Там курса на злотата с еврото се променя. И злотата може да нараства. Те не са вързани към борд, както сме ние. Затова и за тяхната икономика в момента ситуацията е такава, че те предпочитат да останат в злотите. Това сравнение е неадекватно. България така или иначе е вързана с еврото и за нашата икономика е много добре, както Хърватска беше, да може да влезнем в еврозоната, защото това ще даде наистина чужди инвестиции, ще даде стабилност, не стабилност просто на думи на политиците, а спокойствие за партньорите от чужбина, така че да знаят, че могат да инвестират в страната и да имат партньори, които боравят в същата валута. Така че тези предимства са големи. Аз разбирам българските граждани и техния страх и смятам, че наша е отговорността да провеждаме тази информационна кампания, която БНБ трябваше да е започнала много отдавна, но реално тя не се случва. БНБ, но и политиците. Толкова нагледно го обяснихте в момента. Наистина не ви правя комплимент. Вие го обяснихте простичко, с факти. Защо политиците не го правят? Страховете на хората са изключително важни. Ние не можем да избягаме от тях. И политиците предпочитат да се прилепят към страховете, да подсилят страховете, защото така ще бъдат харесвани. И имиджа си ще ви да се запазят. Аз смятам, че няма значение дали някой те харесва или не. Ти трябва да правиш това, което трябва и което смяташ и вярваш, че е правилното.